но ние се насочваме към следващата гимнастичка, защото тя ни вълнува много повече. Катрин Тасева. Нека да й пожелаем успех, стискаме палци и вярваме, че може да се справи. Катрин влезе с трета оценка на този финал. Едно майсторство на края, тъй като остана музика. Но не успя, просто прецени, че няма да има достатъчно музика и прецени, че е по-добре да завърши с музиката, отколкото да направи майсторство, което ще коства много повече. Така че много, много стабилно изиграване. Много лирична, много лирична композиция, много приятна. Музиката на Любовници в Париж, на китариста и композитор Яков Гуревич и избора на треньорския щаб. И на Бранимира Маркова, която видяхте изведе Катрин Тасева за този финал. По мое мнение, даже това изиграване на Катрин днес беше по-чисто, отколкото в многобоя. В очакване сме на оценката на Катрин Тасева, 19,600. Временно второ място в класирането на този финал.